Да се върнем към така наречената информационна война. От една страна имаме традиционните медии, където ти се повече участие имаш, виждам канят те вече и в BTV, и в Нова и така нататък, защото преди доста игнориране имаше. Един път на две години, ако годината е високосна. Така. За мое щастие, от години наред обаче има и алтернатива на тези традиционни медии. Дали? Ами според мен, аз искрено вярвам, че има и това е една от причините и канала да е в YouTube. Да, ама има ли алтернатива? Ето, ние си говорихме с реална алтернатива. Ние си говорихме с теб в началото. И аз имам канал в YouTube. И днеска ми пише една абонатка, която ми пише следното нещо и казва така: а защо ми трите коментарите? И аз съм изумен, аз коментари не трия. Питам, как така трия коментарите? Не съм ги изтрил коментарите в YouTube канала. Най-малкото, което дори ако ще физически нямам време да вляза вътре, те са някои стотин коментара. Ми не е вярно, вика, изтрихме коментара, ето вика, сега ще го напиша пак. И след това ми вика, вие ли го изтрихте току-що? Викам, не бе, не съм аз. И тя вика, оу, знаете ли, сигурно каза, защото пише за ваксини. Ами, добър ден. И пускам линкове, викам, не линкове, моля ви, използвайте българска дума, връзки. Да, пуснах връзка и то вика веднага, буквално след 3 минути. Чакайте, вика, да направя пак един експеримент. Написа го, обнови страницата и каза, ето пак изчезна. Така че, какво всъщност означава това? Каква алтернатива? Ето сега ние с себе, примерно, с вас, двамата можем да говорим нещо, което да не се хареса на YouTube. Да, това означава, че ако някакъв, примерно, бот или робот, нали, там на този канал, влезе, примерно, и засече някакви думички, да, тук виж отрязал всичко. И ти нищо не можеш да направиш. Нищо не можеш да направиш. Да. Аз имам мой приятел и съмишленик Пламен Пасков, който е водач на листа на Възраждане в Хасково. Той е един от най-популярните, един от най-популярните, така да кажем, анализатори в българския YouTube. Да. Той имаше един канал, който беше с близо 100 000 последователи, който беше руския. Той беше рускоязичен, да. Той имаше рускоязичен и български. Рускоязичният му канал беше с над 100 000 абоната. Изтриха го. Изтриха го. И няма връщане назад. И ние имаме този проблем с изчезващите коментари. Спазваме условията за ползване на YouTube. Въпреки това, аз твърдя, че спазвайки тези условия, имаме една платформа, която доста по-свободно може да бъде споделена, разпространявана и разраствана по органичен начин. И хора, които не получават достатъчно гласност на традиционните медии, това е алтернативата. Така е. Но все пак алтернатива под условие и под въпрос. Защото също и във Facebook, така и в YouTube има възможност за заглушаване на определени канали. Независимо от това какво казваш и какво правиш, пак могат да те заглушат. Станеш много опасен обаче. В един период междинен, докато все още си начеващ, докато още не са те забелязали, това не е така. Да. Така че дава възможност действително, защото имайте предвид, че ако ги нямаш социалните мрежи, ако нямаш цялата тази форма на възможност за споделяне, аз спомня как беше, примерно, да кажем, преди 15 години. Идва кампанията, по закон, нашия закон е такъв, ние искаме да се промени от Възраждане, ама никой явно не иска, защото му е изгодно. По закон, нямаш ли пари по време на кампания, не си ли платиш, не могат да те отразят. Защото ако те отразят безплатно, това е нещо, което ще доведе до глоба за самата медия, която отразява. Точно така, да. И съответно, какво случва? Идват изборите, ти нямаш възможност да си платиш на вестника, на радиото, на телевизията и си до там. Да. И много пъти се е случвало активни хора в хода на кампанията биват забравени. Преди това се работи от 2-3-4 години активно упорито. По време на кампанията се появява един изваждан и много пари. Има една част от нашето общество, която винаги се влияе от такива, да кажем, популярни личности, които се появяват от нищото. Ето както в момента с Продължаваме подмяната и Кирил Петков. И те задминават с, както се казва, ти си водил с две обиколки, накрая те задминават с три. В последните няколко минути на преварата, образно казвам. Така че в момента това е нещо, което позволява на нас от Възраждане да съществуваме, защото истината е, че ние не разчитаме на традиционните медии, защото традиционните медии, аз колкото пъти отида, единственото изключение е БНТ, между другото. Винаги съм го казвал, БНТ и БНР. Парадокс е, защото БНТ и БНР са държавни, ние критикуваме държавното управление, обаче там има хора, които действително са много, как да кажа, стойностни истински журналисти. Тяхната работа е да създават мост. Журналистът е мост между създателя на новината и потребителя на новината. Между този, който има какво да каже и този, който иска да го чуе. Журналистът е този, който трябва да свърже двете страни. И там действително в националните държавни обществени медии, в националната телевизия, националното радио, действително няма
никога не е имало до сега проблем. Един път дори не ми се е случвало. Да отида някъде, примерно, и да бъда нападнат от журналист и така нататък. Не, че мен, да не ме разбирате погрешно. Не, че мен ме притеснява това, че някой журналист влиза спор с мене. Даже е по-хубаво така. Даже е по-хубаво, защото една голяма част от журналистите в така наречените други частните национални телевизии, те се живеят в ролята на някакви влиятелни ментори, които могат сами да вече моделират общественото мнение. И много лесно да им събориш маските в момента, в който влезеш в диспут с тях. Макар че тяхната работа не е да влизат в диспут, работа на журналиста е да задава въпроси и да отговорите всъщност са насочени за зрителите. Нали? Той разговор, ако е само между двамата, защо се снима тогава? Не сте равнопоставени. Той има продуцент в ухото, който му казва, който може да те прекъсне, може да те отрежат. И аз ги прекъсвам. Нали? За мен това не е проблем. Но пак казвам, отиваш в една традиционна медия, в която примерно журналиста на среща изведнъж влиза в ролята на опонент. Чудесно, за мен това не е проблем. Но създава едно усещане за, как да кажа, създава се едно усещане за субективно отношение. В интернет това не е така и там действително има такава възможност, която ни позволява на нас в момента да се развиваме активно. Всеки ден по няколко стотин нови абонати в интернет, в YouTube каналите ни, в Facebook каналите ни увеличават огромното семейство на Възраждане. Ние вече сме близо 200 000 души. Всеки ден няколко стотин хиляди души чуват това, което ние казваме. Дали им харесва, дали ни последват след това, дали гласуват за нас, това е вече друга работа. Но ние говорим, ние казваме това, което е важно според нас за бъдещето на България. Опитваме се да отворим очите на българския народ. Опитваме се да вдъхнем смелост и кураж на българите, защото една голяма част от хората са... На мене, знаете ли колко хора ми се обариха между другото, като разбраха за това, че мутрите са тръгнали да, нали, оказват натиск върху мене. Звънявам един човек от едно село, даже Девен или беше, Дъбен или беше, Врачанско. Каза, гледах, току-що, разбрах, кажете имате ли нужда от помощ, да идваме. Не бе човек, ние сме във Варна, все пак ти къде си, няма нужда. Не, ако има нужда от нещо, кажете. Звънявам един човек от Казанлък. А разни хора, пък, които ми писаха във Фейсбук, които да изразяват подкрепата си и само е така морално да ме подкрепят, тях даже пък и не мога да ги кажа. Те са неизброимо много. Ние вдъхваме кураж на българския народ, че може да се справи сам с рубията, която е надвиснала в момента над нас и която ни мачка вече повече от не знам колко десетилетия. И на второ място, с личното си непрекланене пред мутрите и пред престъпниците и пред клеветниците, ние даваме пример как трябва да се отбранява държавата и как трябва да се отбранява народа ни. Защото тяхната идея, ако причупят мен, те ще причупят всички останали. Аз го казах и го написах това нещо, пак ще го кажа. В момента единствените, които стоим между мутрите и домовете на хората, сме ние. Ако причупят нас, няма кой да ги спре след това. И затова ние нямаме право да падаме и да се предаваме.